И така, време за култура в България сутрин. След месец на 10 май в Пловдив ще бъде поставено началото на 16-то издание на Международният фестивал за танц и перформанс One Dance Festival. Тази година мотото е Dance with Everybody. Повече сега ще ни разкаже Елиана Лилова, която е директор на фестивала. Здравейте, много ми е драго, че сте при нас. Здравейте и благодаря за поканата. Кажете ни сега с какво ще ни очарова тази година фестивала, който ще бъде няколко поредни уикенда, ще има най-различни спектакли и какво ще ни представи той? Да, очаква ни едно много мащабно издание на фестивала, 16-то поред, което ще се разлее върху 4 поредни уикенда от 10 май до 2 юни включително. Програмата ще представи 12 спектакъла от почти цялото земно кълбо, от които 5 от тях са 5 ко-продукции на фестивала. Ние много се гордеем с тези наши участия в това наречено културно инженерство, включвайки се все повече в световните културни процеси. Но да ви разкажа как се случват нещата календарно, за да могат и вашите зрители да се ориентират. Започваме с един невероятен фокус Франция. В програмата на фестивала всяка година поставяме прожектора върху една дадена държава. Сега тази... защо Франция? Това са много интересни въпроси, защото обикаляки да селектираме съдържание, ние наблюдаваме къде са тези интригуващи прогресивни феномени и така се спираме върху държава, върху която искаме да представим на феновете на съвременния танц в България. Фокус Франция тази година включва 4 спектакъла. Ще се случи между 10 и 12 май и 5 танцови ателиета. Започвайки от самото откриване, 10 май, спектакъл, който се казва Рейв Усит, той е насочен към абсолютно всички фенове на градската култура, на урбан танците, на хип-хопа. Този спектакъл е един трибют към стилът електроденс, който е един феномен, който се заражда в началото на века в underground средите. Сега е един жанр, който може да се види на най-големите сцени. Организират се световни батали, в които се включват хора от всички краища. Спектакълът е изключително наелектризиращ, направо здравоопасен. Такива битки сме виждали само по филмите, но явно ще ги видим в този спектакъл. Точно така. Спектакълът наистина това е 85 минути, в които съм сигурна, че всички ще са натръни в очакване. Спектакъл ще ни пренесе в типичният парижки клуб с цялото осветление, с цялата атмосфера. И участниците това са едни 10 абсолютни мастери на стила електро, с което доста взривно започваме. Веднага след спектакъла откриваме една малка тайна. Ще има лъркшоп за всички, които дойдат, така че после да могат да упражнят някоя друга стъпка на дансинга. Да, това е много важно. И тези, които ще присъстват, дали ще могат да се включат в някой танц? Затова и нашето мото Dance with Everybody. Да танцуваме с всеки, да танцуваме постоянно и нека да се забавляваме, защото танца е наистина една много изконна част от това, което сме като хора. Френският ни уикенд, френският фокус продължава в събота с още 2 спектакъла, също много интересни, в много по-малък размер. Този, който ще видим първо от 6 часа, се казва Добре дошли. Хореограф на този спектакъл е Йоаким Моде, който се впуска в изследване на противоположностите между желанието на това, което искаме да кажем и това, което накрая казваме, или това, което залагаме в едно действие, пък какво накрая се случва, за цялото противопоставяне между жестовете на нашето тяло и на това, което изговаряме чрез речта. Много интересен хореограф от младата прогресивна френска сцена, а по-късно вечерта в събота ще можем да видим Бенджамин Кан, който пък се впуска в едно изследване на крясъкът и на писъкът на воя, които като цяло са чисто етически са ограничени като някакви непривични актове, нежелани, но той ги изследва като... от друга гледна точка, като писъкът, като нужда да изкажеш нещо, да се освободиш от нещо, като може би зов за помощ. Изключително магнетичен спектакъл. Между другото, кадър, който виждаме от време на време. В момента гледаме трейлер на Довида Стримайтис и спектакъла Торошаво, който ще закрие френският фокус, който пък в него хореографски основен елемент е косата.
Това е много интересно, защото по принцип знаем, че хореографията, водещо в нея е тялото. Точно, но тук така. Те отделят косата и тя се превръща в този главен протагонист. Отново едно име от младата френска сцена, което нямаме вече търпение да представим. Нямаме търпение за всички тези спектакли, които ни очакват. Знам обаче, че много дълго очакван за фестивал е спектакъла на гръцкият хореограф Еврипидис Ласкаридис. Разкажете ни малко, накратко само ще ви помоля, защото имам още малко време. Накратко, Еврипидис Ласкаридис е абсолютен магиосник, така определен от всички световни критици. Той работи на една много интересна зона между театъра, перформанса, танца, циркът и магията. Това, което ще видим е спектакълът Лапис Лазули, който е копродукция на фестивала One Dance Festival. Несъмнено, това е най-мащабната продукция, която представяме тази година в нашето издание. Със сигурност, програмата ви е много богата, с много интересни спектакли. Много ви благодаря за това гостуване. Ще има да си говорим още. Ще предстоят тези 4 последователни уикенда от 10 май. Ние каним всички наши зрители да присъстват на вашите спектакли. Благодаря ви за това гостуване.